Шит. Още ли си чува? Но. Стана, бе. Аз в момента рекордвам. Шит. Намерих редстоун. Я сега добре ли? Същото е. Мадафака. Сега? Сега? Пак леко пръщи. Сега? Сега почти не се чуеш. Да, защо ти го намалих до края? Сега? Пръщи си. Колко много се отворило тук. Бе. На миналия рекординг нищо нямаше, нали? Да. Your computer is running slowly. Computer might be too slow to your calls. Те не мога да го Копеле. Те, които са слушалки в този момент умират направо. Такива като мене. Това направо е... Рампейдж, братле. Стреснах се. Ужасно е. Мама, сега се оправи. Сега се оправи. чуваш ли ма? Тебе да. Трябва да се оправя. Дано. Поне малко взе. И за малко да падна. Това е много шибно тук. Прости като на куче. Така. Ево, любози. Мют! Мют! Shitty pants, sucker. Прости. Утре слушалките. Сега ще пиша. Живот за моите уши. Прай. Shit, лава. Motherfucker. Защото искаш ли ни двамата да снимаме? Аз рекордвам в момента. Ще рекордваш ли? Да, почвам такива. Аз спрях първо време за малко заради прощението, защото беше направо рейдж. Тя ви ми писа нещо. Хора, аз съм Бладрева Ей. Майка се казвам Возе. И това е Volts. Един Minecraft модпак за Feed the Beast. Правим let's с моите двама приятели по мяра. Представи се. И Blazer, който в играта се казва Хайчо, той е от Game Greyhounds. Също така и аз и по мяра. И сега се наслаждавайте, аз тук ще паднах в лавата. Чакай ти върна някой айтеми, ти май пак... Спасил съм ти обсидиана на това. Мерси. Това беше най-важното за мене. Честно ли съм имал тези неща в себе си? Да. Мисля, че ще ме сърби... Някаква храна нямаш. Не, няма, мама. Верно, само прави ладно.
Чая вие където е гей. Ето го ме така. Че аз се и засушам. Ако помните Стратосфера Survival, спокойно завръща се. Скоро време, нали? Да. Просто се обърнахме с мейните и невъзможно да снимаме заедно. Върнахме с мен в училище. Сега аз съм втора, той е първа и така. И стана научително. В сървъра лага. Again. Защото рекордвам и хоствам. И да не говори, защото има проблем с микрофона. О, няма си приятелче, посетител. Зомбито е много тъпо, бе. Този направиха по-умни. О, рекорд. Ще е близо до лава. Шит, лорд. Да, и аз го видях. Опа, това не беше добре. Тази част чух експлозия, за теб не знам. Здрасти. Пая, турби. Торч. Значи. Това, което аз лично построих. Трябва да посъбера малко кабел, че ми трябва. Нямам. Фактически. И хипотетически. Копеле, сега 12 часа. 12:04. Един почти. През нощта. Представете ли си? Какви сме луди. Да снимам през нощта. Това е идея на нашия човек Блейзър. Между другото, ако искате да видите първа част на Vault, аз не снимах, но Блейзър снима, може да видите в Game Greyhound в YouTube. И аз снимах. Но имам малки проблеми и не успях да я кача. Утре ще пробвам да я кача. Кое колко имаме? Кол. Аз имам 20. В Redstone. Не, кол. Колко Redstone? Не, кол. Кол, аз имам 23. Това говорим толкова тихо, или поне аз така говоря. Чакай малко. Остане! Обаче аз малко трябва да ставам, защото брат ми се прибира. Само писа по скайпа през неговия приятел. Тъкното колко стана, какво? Няколко минути. Аз сега като чуя вратата и това беше от мен приятели и така. Като чуя вратата, нали? Още не съм и чул. Още една експлозия чух. Хайче го така да е Блейзър го помислих за зомби си, към това по зомби шоу. Копеле за малко изгора в лавата. Си към това по зомби шоу минава през мен без да му удари. После се забелязва и това е Блейзърката.
Random branch mining. В аз обаче умирам от глад. Ски живота ли? М? Ски живота. В игра. А, Мен дали ме чува? не знам, питай. Не, право. Само мен. Охо, тук има доста лут. Но все този суфур се го мислим за злато, защото така не знам. Да, просто получат. Опс, това не беше нарочно. Си, чакай. Браво! Тъпа. Не беше нарочно, той ми... Аз... Пръща ли? Не. Ей, Да, хареса ми Чакай. нещата. Не пръщиш. Хареса ми нещата. Аз ти ги фърлям. Къде? защото съм го спускал вече и ако Мама, аз ги взимам. Да, аз ги взимам. Чай ги фърлям по-към... малко шитяй. Къде ги хвърляш? По-към тебе ги фърлям. Аре, искаш да правим фосилове, бе. Това ли е всичко? Ай, тък ти ще ми скодираш оровете. Добре. Аз да. Готово. Всичко фърлям. Сега няма да рекордвам, защото са Това ли е всичко? Това е всичко, да. Упс. Та лава. Тя да покрива. Мисля, че умрах за трети път. Този път. Еми, този път не беше нарочно, извинявам се. Много. Къде сте, приятели? Ага. Ми току-що фейлнах много здраво на паркур. А ти къде си? Аз намирам доста ураниум. Аз па доста айрон, въглища, копър, магданос. Опа. Крипър! Оф. Включил съм звуците, това. Звука на Майнкрафт, защото е много силен. И да не събудя. Това е тихият епизод. О, лапс! Среднощният. Викам да глави за да... Но няма да го включа сега. Въпреки стримта. Това е 48 сега. 12:48. Нова година! Ей! Никъде няма свясен ор. Ето. Още не сме намерили Diamond. Ох, казвам, още не сме намерили. Ние сме на 13 ред. Не.
Изгореха вече. И моите. Ти мен виждаш ли откъде съм? Да, аз до сега тебе те гледах. Като- Тук съм на 12. Тук ще почна. Тук ще почна да копам. Така. Branch mining. Random. Уоу. Шит. Зомби. Те някакво лагвате ли там за 1-2 секунди? И после пак се връща на фреймовете. Нормалните. Аз чух само бабук. Шит, аз вече спим. Те така се не видим. Да, използвам невидимост, знаеш. Сериозно ли? Да, Защо? защото и аз не знам. Сериозно ли? Не. Защо не те виждам? Ти ме виждаш ли? Верно ли го изгоря? Диаманти! Ико. Ало, диаманти. Ево. М, 3 Разкажи се. диаманта. Още диаманти. Оле, колко много диаманти! 10 диаманта, супер! X-ray, изключи X-ray. Тук няма ексрей. Не изключвам X-ray. Аз даже въобще не съм включвал. Не говоря на те, говоря на Blazer K. Диамантовата Айде продължаваме напред. аз съм готов, имам стак и 7 от редстоун, Там се плесва. 10 диаманта. Добре съм сега. Супер. Коблстоун. Аз мисля да излизам от този кейв, макар и да не знам къде беше изхода. Че, аз намерих Redstone. Аз намерих копър. И Магданос. Урейниум ще бъде Магданос. Верно. Аз правя бързо бранч майване. По бързия начин. TNT. Какво пишеш? Аз ще излизам от този кейф и ще свършим епизода. Само ако не изхода. Ало, О, аз ще излизам. В смисъл, не от сървъра. Бати! запече ли ти се лайното? О, бати! С малко да умра. Запек... Едно сърце. Запече ли ти се лайното? Да. Кой? Любов. Стана на печен деконско лайно. Ела бе, ако си искаш да излизаме, ела слезем, аз знам пътя. Лично те виждам. Ама гър. Чутил до креатив, не искам да умирам. Ами аз ще спра да рекордвам, докато не намеря изхода. Така че, чао за сега. Ще се видим след една минутка. Аре, да телепортнем. Че аз не виждам. Тя е, че аз се затрих. Ти се застрива. Намеря го. Всичко, който иска да се телепортва. Айде.
А Любо? Май оттам. Ти рекордваш ли още? Да, рекордвам. Любо ще си намери пътя. Сега такова. Излизаме и... Слушам рекордването. Аз не знам изхода. Телепорти се. Добре. If you want me. Тук ли? Мгм. Аз го намеря. Аз съм вече в равнина. Аз вече скачам по водата. Wait. Wait for more. Упс, това не трябваше да става. Принципно и фактически. Съм вече на сърфиса. Ние сега скачваме по шибаната вода. Сори. Някак. Куда? Къде сме ние? Ето тук сме. Окей. Само едно мога да кажа. Успях да стигна до къщата. Само едно мога да кажа. Това беше за този епизод, хора, приятели, чарната, такива работи. Бай-бай! Чао!